и е много силна. Вие ги обричате на сигурна смърт тези хора. Вие сте виновни за тяхната смърт. Вие сте виновни за смъртта на бежанци, които напускат Сирия. Вие сте виновни пред сирийския народ. Вие сте виновни пред целият свят за това, че изпълнявате толкова мръсни и долни дела. Не ви прилича това да го правите, защото още света не знае, че вие съществувате като държава. Вие сте едно малко бебенце, още което не знае на къде изобщо да погледа. Защото сте държава, не знам на колко години, може би на 50 или на 30, аз не знам на колко години, сте изкуствено създадена държава. Подчертавам, изкуствено създадена държава от Израел и някои други държави. Така че кажете на вашите господари да се преориентират политиката. Бананска посолство. Знаме, само знаме. Здравейте, наистина намираме се пред посолството в Катар, в София, на Катар в София. Защо тук се намират хората? Държава да се вразуми и да следва декларацията, която ще им връчим след малко. Явно няма посланник вътре. Посланника на Катар води една група терористи в Сирия. Посланник на Катар в момента води една терористка група в Сирия. Няма го. Сигурно там бия срещу сирийски деца. Сбиват се сирийския народ. Негово превъзходителство Мохамед бен Али Ал-Ноами, посланник на Катар в Република България. Копие до посолството на Германия в Република България, посолството на Руската федерация в Република България, посолството на Китайската народна република в Република България, посолството на Ислямска република Иран в Република България, посолството на Сирийската арабска република в Република България. Декларация от гражданска инициатива България против войната срещу Сирия и Иран. Ваше превъзходителство, припомняме ви, че войната в Сирийска арабска република свърши още през месец август 2013 година. На сирийската армия и остана само да прочисти сирийската държава от остатъците на терористичните формирования, които бяха обучавани и изпращани основно през турската граница, с цел унищожаване инфраструктурата и държавността и превземане на Сирийска арабска република чрез тероризъм. На всички в света стана известно, че зад този план стоят САЩ, Израел, Англия и техните марионетки Турция, Саудитска Арабия и Катар. Изискваме незабавно прекратяване финансирането на терористични групировки, които все още нахлуват в Сирия и създават проблеми на сирийският народ и държава. Това е грубо нарушение на международните норми на поведение и отношение между държавите. Специално ви подчертаваме, че с продължаването на финансирането на ислямските терористични групировки извършвате престъпление спрямо терористите, защото ги хвърляте в ръцете на силната и непобедима сирийска армия и ги обричате на сигурна смърт. Принуждавате много семейства от Сирийската арабска република да емигрират в други държави, с което им създавате хиляди проблеми. Създавате сериозни проблеми и на България, и на българският народ, чрез нелегалната емигрантска вълна,
предизвикана и от действията на вашето правителство. Вкарването на ислямистки терористични групи в Сирийската арабска република няма да унищожи Сирия, нейното правителство и армията й. Напротив, помагате сирийският народ да стане още по-силен и обединен около законно избраното си правителство, начело с президента доктор Башар ал-Асад. Помагате на Сирия да се превърне в още по-силна и просперираща държава. Помагате на държавите от целия свят да сочат Сирия като пример за 21 век, как се защитава държава, как се отстоява независимост и национален суверенитет. Припомняме ви, че с тези ваши действия сериозно накърнявате представите за Катар пред целия свят. Всички миролюбиви народи и държави в света се обявяват против финансирането на терористичните ислямистки групировки не само срещу Сирийската арабска република, но и срещу която и да е друга държава. Затова заявяваме, категорично сме против намесата ви в суверенната и свещена древна Сирия. Прекратете агресивната си политика спрямо Сирия. Призоваваме ви да се поучите от нейната древна история и култура. Вярваме, че разумът и мъдростта ще надделеят. Гражданска инициатива България против война срещу Сирия и Иран. 21 ноември 2013 година, София, България. Браво! غير ثلاثة من نختار الله سوريا وبشار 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 Поне и тонома. Някой звъни като толкова спешно. Айде пак. الله محيي الجيش الله محيي الجيش Кой толкова го сажда спешно? Не отварят. Изпокрили се. Не се страхувайте. Българите сме една от най-миролюбивите нации. Ние сме винаги за мира. Излезте, ще се получите от нас и ще станете по-добри. Уверяваме ви. Страхливци! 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 Орбици! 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 Господа катарци! Програмата, която ще бъде предадена следващия ден. Хилядите убити деца, жени, майки, подлежат на вашата черна съвест. Засрамете се! Спрете войната срещу Сирия! Спрете да помагате тероризма! Името на съпругата на това съпруга. Убийци! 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 Спрете агресията! Спрете смъртта срещу народите! Жужета! Терористи!
الله محيي الجيش، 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 والله محيي الجيش، والله محيي الجيش. موزي ليه خايفة موزي؟ لك مع الجيش اذكر موزي. لك الله محيي الجيش، والله محيي الجيش، الله محيي الجيش، والله محيي الجيش. ولك غير ثلاثة ما بنختار. الله سوريا وبشار. غير ثلاثة ما بنختار. الله سوريا وبشار. غير ثلاثة ما بنختار. الله سوريا وبشار. موزي Свобода! От чисто хуманитарна солидарност и човешка солидарност с борбата на сирийския народ за независимост, за свобода срещу империалистическата агресия. А от друга страна, от гледна точка на своите собствени интереси, при тази огромна вълна от бежанци, която ни залива, протестира в наше лице срещу политиката на правителството на Катар, което подкрепя тази агресия. Искаме да кажем, че българският народ има една много вярна, много мъдра поговорка, който нож вади, от нож умира. Катар е една богата държава и вместо да си гледа собствения вътрешен интерес, собствената експлоатация на природните ресурси, благосъстоянието на своя народ, тя се намесва в една мръсна игра, която в един момент може да им коства и на тях доста скъпо. И те трябва да се замислят, че силите на империализма губят тази мощ, която имаха в миналото. От тук нататък ще преобладава мощта на народите, международната солидарност. Ние видяхме как самолетоносачите, как крайцерите в Средиземно море с голяма военна мощ и с заплахата, която носиха срещу Сирия, бяха победили. Да живее България! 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 Долу ръцете от Сирия! Да живее Сирия! Живее Сирия! Да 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 живее мира по цялата планета! Да живее мира по цялата планета! Долу империализма! Banana. حماد موزي Никой не знае какво значи музея. Чакай, надам. За малкото хора, които сме се събрали тук, искаме да попитаме защо се говори само за следствието от религиозната война, бежанците, а не се говори за причината. Защо българските медии и българските политици не говорят кой започна войната и кой я финансира?
и как ще спре потока от бежанци и нелегални емигранти, ако войната не спре? Защо никой не коментира тази тема? Защо се мълчи кой финансира войната и до настоящия момент? Защо се мълчи, че предишното и сегашното правителство непрекъснато правят совалки с Катар за инвестиции в България? Какво ще ни донесат тези инвестиции? Тази зависимост, която получаваме, да мълчим и да гледаме как една суверенна страна се разрушава. Не искаме такива инвестиции. Нямаме нужда от инвестиции на средновековна държава, която няма никакви норми съвместими с българското демократично законодателство. Нямаме нужда от инвестиции на държава, която където инвестирала $1 в Европа, е повлияла силно на европейската политика в допускане на крайни ислямисти и на погубването на европейската култура и цивилизация. Някой няма ли да излезе от това посолство? Чакаме някой да излезе и държание на Библията и молитва са достатъчни един човек да бъде подложен на малтретиране, бичуване и осъден на смърт. Какво правиме с такава държава и как поддържаме отношения с такава средновековна държава? Туристите от Сирия и са държани в Катар. Това именно в продължение на предишното слово ли е държавата, с която ние трябва да поддържаме отношения. Искам да припомня също за тази бизнес конференция в Катар, в която отидоха представители на правителството на Бойко Борисов, самия Бойко Борисов, Симеон Дянков и други такива изтърсаци като тях. Седяха в един хотел и се прибраха без нищо да направят. Дали това беше просто глупост или те отидоха да си получат парите за тази антибългарска политика, която провеждат в България? Защо медиите не съобщават за меморандума, сключен между България и Катар за инвестиции в селското стопанство, който е тясно свързан с отпадането мораториума на продажба на земеделска земя за чужденци? Катар ли ще изкупи българската земя, българската територия? Това са въпроси, които задаваме и искаме те да бъдат поставени публично от медиите, за да могат да разберат българските граждани каква политика водят